Здравейте, аз съм Крис Маденов. Аз съм Петър Барански. Днес ще ви представим един проект, по който ще работим заедно, именно ремонт на кутия от типа Estronic. Кутията е свалена от Aviapet, Teddy и Quattro. Автомобила дойде в сервиза с оплакване за трудно превключване на предавките, съответно недобра работа на кутията и не това, което се очаква от нея. Крис ще ви разкаже малко повече за кутията. Това е една от най-модерните скоростни кутии, които Audi използват в последните си модели. Сама по себе си тази кутия е едно достижение на инженерите от концерна и се смята за една от най-добрите в автомобилната индустрия. За ремонта на тези скоростни кутии са необходими специални диагностични тестери, софтуер, оригинален комплект инструменти, оригинални части и сервизни ръководства. Кутията е така конструирана, че е зависимо от тях, за да се получи ремонта добре. Конкретната скоростна кутия има нужда от замяна на лодовния кабел основ. Съответно ще обслужим електроника с оригинален комплект, който любезно беше предоставен от Audi. Ще заменим сенитела и съответно ще се постараем да върнем кутията в заводски вид, в който излязла първоначално. Първото нещо необходимо е специализиран инструмент, с който внимателно да бъде махнат маховика. Връзва се през тази дупка и се завърта от горната страна. Сега трябва да бъде извадена полоската. Имаме инструмент, който ще поставим от долната страна, за да може да води правилно полоската при нейното вадене. Съответно през тази дупка също придържаме полоската, за да може да не направим никакви поражения. И сега внимателно се вади маховика. Отдолу виждаме, че ние са и дела. Ето го проверяваме за луфтове, за щети. Виждаме щета по семеринга. Тома не тръгна да тече. Имаме информация от клиента, че вече този сенител веднъж са се опитали да го поправят, не да го сменят да го поправят. Така ще се вижда успешно. Този семеринг по принцип се сменя. Доста важна част от кутията е, виждаме омасляването, което е направил. Ето и тук може да се види, това е предпоставка за повреда на кутията, на сенителът. Сега ще използваме специализиран инструмент с алуминиева втулка, да не бъдат наранени шлиците на сенителя съответно. Така, ето виждате сега, колегата съответно вади по най-внимателния начин сенителя, съответно щадящ сенителя, щадящи кутията. Виждате, че се вади в пакет. Като цяло имаме съмнение, че този сенител е отварян преди нас. Тази теория се подкрепи от това, че е целия нащърбен. Зегерката, която затваря пакета, едно, че е извадена от едната страна. Второ, че се вижда, че е лежала наобратно и белега от самата кошница се отбелязала в горната й част. Ето сега ще го отворим с колегата. Доста често попадаме на пакети, които колегите ги отварят и се опитват да добавят от други употребявани комплекти дискове и съответно да си мислят, че с това оправят проблема. Напротив, така не се оправят проблема, само се взимат парите на клиента. Така, лагера
доста инструментен. Така. Ето това е един от първите притискатели. Виждаме, че е изкупан буквално по средата. Пък виждаме, че някой е добавил феро, до което е работило евентуално в друг комплект. Гледаме, че има прибуксуване върху притискателя. Ето този е бил първи изпечен оригинал. Съответно виждаме също изкопаване и в последния предискател. Колегата ще разгуби сега и малките пакети, за да видим и там какво е положението. Виждаме също изкопаване. Ще започнем от най-горния, който се вижда съответно, че също има белези от корпуса. Тук феродовия материал е изпечен. Не е като да е работил с другите на едно и да се изпекал на едно с тях. Съответно пък слизаме по-надолу, където виждаме, че буквално материал е син и надран. Ето тук този пък в сравнение с предния е още по-зле. Ето и двата един до друг. Съответно този виждаме, че почти не е останал материал. Продължаваме с прибуксуването. Ето тук виждаме, че е тръгнал да се отлепва материала. Виждаме два диска, които, ако ги погледнем в частта с феродото и в ето тази част, ще видим, че двата не са изпечени по един и същи начин. Ще видим и един диск под големите, който ще се сравним с малките и ще видим колко нов изглежда спрямо тях. Съответно, почти не различим с този, но доста различим с другия. Не си давайте парите за такъв тип манипулации. Това нещо води до отваряне, повторно отваряне на кутията, съответно смяна на съединителния пакет и съответно разходи за клиента. За процедурата, която извършваме, съответно ще трябва да махнем картера, от него се намира мехатроника, за да може съответно да ни остане само тази част от кутията. Имаме магнити, които събират всички стружки от скоростната кутия. Целият фрикционен материал от стенителите също се събира тук. По принцип тези неща трябва да се мият доста внимателно при смяната на маслото. Дойде време за развиване на масената помпа и демонтажа. Съответно, ползваме отново оригинален инструмент за целта, който ни помага в тази процедура. Виждаме, помпата е доста стегната.
Сега трябва да разделим внимателно масения смукател. За да развиваме муксата на модулния сноп, трябва да използваме специален инструмент. Без него това нещо би било невъзможно. След като сме разглобили долната част на кутията, вече сме стигнали до опашната част, до раздатката. Сега ни предстои да разглобим нея и да продължим надолу към същинската част, заради това да разглобяваме кутията. Именно модулния кабелен сноп. Болтовете са алуминиеви, съответно не се ползва за втори път. След като сме развили всички болчета на раздатката, съответно е време да отделим. Някой е разкоптял вече. Съответно ние я отделяме на части, ето ги виждаме сенителите. Продължаваме надолу. Ще използваме ето този оригинален инструмент за контра, за да може да развиваме свързващия вал. Съответно без него сме обречени на неуспех. Този става ето по този начин. Колегата Пепи любезно ще завие болтовете. След като сме извадили свързващия вал, съответно продължаваме с ето това колело. Тази корона. Тук виждаме и много пазиме. Един иглен лагер. Вече сме демонтирали раздатката. Съответно продължаваме надолу. Ще си монтираме помощни инструменти, които ще ни помогнат да дигнем седмата част на кутията. Разбира се, оригинални. След като сме готови вече за повдигане на средната част, съответно имаме три пина, които ще ни помогнат да я водят правилно и да не повредиме съответно задвижващите колела. Два ще отидат при колегата. Пиновете се завият през определени градуси. Дай, Ян, дай. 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 Така. Ето това е кабелния модул. Той чете позицията на колелата, както дали се въртат или не. Виждаме стружки в тях на събрани. Виждаме потъмнял цвят на кабелите. Специалната тиня от кутията е налепена върху модулния кабелен сноп. Съответно върху датчиците прегаят кабелите и съответно спират да работят.
Стигнахме до новия ремонтен комплекс за мехатроника. Свалили сме вече старите части и е време да го разопаковаме.